Хипократ, бащата на медицината, е казал, че лекарите философи не е толкова голяма разликата между медицина и мъдрост. Как се държи обществото ни днес със своите мъдреци? До кога ще констатираме като факти нападенията над лекари или вулгарното и обидно отношение към тях? В днешното предаване ще обсъдим откъде трябва да започнат законовите и моралните промени у нас, за да бъде уважавана лекарската професия и на думи, и на дела. Дискусия за здраве започва. Аз съм Неда Василева. Необходими са законови промени. Около тази идея се обединиха участниците във второто издание на болничен менеджерски консилиум по формиране на политики в сектор здравеопазване. През октомври Българската болнична асоциация събра специалисти, лекари, представители на изпълнителната и законодателната власт в дискусия за решенията на зачестилата агресия срещу медицински специалисти у нас. Част от тях са мои гости днес. Представям ви председателя на Българската болнична асоциация, адвокат Свилена Димитрова. Здравейте! Здравейте! Народният представител и имунолог професор Андрей Чорбанов. Здравейте на вас. Здравейте. Председателят на Българския лекарски съюз доктор Иван Маджаров. Здравейте, доктор Маджаров. Започвам с дамата, тъй като днес имаме доста теми, по които да говорим. Слава Богу, времето ни, надявам се, да е достатъчно. Ще започна с отправна точка дискусията, която споменах, че се проведе през октомври. Вие сте организатор и започнахте с едно изречение. Дошъл е краят на експертизата. Какво имате предвид? Защо е дошъл краят на експертизата? Защото пациентите предпочитат да се самолекуват, нямат доверие на лекарите, или пък точно обратното, защото няма достатъчно медицински специалисти. Кажете какво имахте предвид с това и след това ще говорим въобще и за целите на дискусията, за всичко, което се случи. Вие казахте две много разумни причини, поради които аз започнах с тези думи, но всъщност конкретният повод да го направя беше факта, че тези думи ми бяха казали от един много известен специалист, лекар у нас. И то с голяма доза огорчение за това, защото, за съжаление, лекарите и въобще медицинските специалисти се сблъскват в първо лице с този феномен, който може би и може да дискутираме днес. От една страна се дължи на все по-засилващата се функция на изкуствения интелект, който кара хората да забравят какво е наука и да се така подложат на самолечение. А от друга страна и поради обществени и социални изкривявания, насилието в обществото, но и пряко агресията срещу медици, също се превърна в ежедневие. В тази ситуация, наистина за мен тези думи бяха потресаващи. Изречени, пак казвам, от някой, който е с невероятна репутация, това ме накара да осъзная, че за хората от гилдията е дошъл момент, в който нещо трябва да променим ние като общество, като хора, които се опитват да създават, както вие казахте, Българската болнична асоциация работи в посока формиране на политики в здравеопазването, защото вярваме, че всички ние и заедно с съсловните организации и с законодателната власт трябва заедно да градим това, от което обществото ни има нужда, за да бъде то балансирано. Не можем да си позволим, когато тема номер едно в кризата на здравеопазването е проблема с медицинските кадри и тяхната демотивация, липса, напускане на страната, неудовлетвореност, в същото време да оставяме безнаказано те да бъдат обругавани в пространството. Така че, наистина, конкретен повод, конкретен лекар, много силни думи, които се надявам да не станат истина. Те звучат шокиращо. Аз като прочетох пресъобщението, в което то така започва с дошъл е краят на експертизата, по същия начин се почувствах, както и вие, когато сте ги чули от въпросния специалист. Доктор Маджаров, тъй като вие сте представител на лекарското съсловие, наистина ли все още толкова много млади специалисти напускат страната? Това все още ли е тенденция? Ние говорим, аз повече от 10 години работя като журналист и все това си говорим, че много млади лекари заминават за чужбина. Не, това не е най-големият проблем. В крайна сметка ние за това живеем в Европейския съюз, за да имаме свободно движение. Проблемът дори не е толкова голям, колкото в началото на прехода между тоталитарна система и демокрация. Сега има един известен баланс, дотолкова доколкото желаещите да видят какво се случва по света с образование и медицина, имат възможността да напуснат и те отиват, работят там
Има някои от тях, които след като се докажат като на специалисти, се връщат да работят и в България, но пак казвам, това не е най-страшното, защото ние работим в Европейския съюз, всички ние контактуваме с колеги от целият Европейски съюз. То е страшно в контекста на това, ако няма достатъчно специалисти у нас, пък те отиват в чужбина. Тогава решението е страшно. Решението да не напуска никой е тоталитарно решение. Да. Няма как да се върнем към него. Тоест, ние трябва да направим някакви по-добри условия за работа, като не, това не е задължително да бъде финансовият момент само, макар че е един от основните. Мисля се, че голяма част от българските млади лекари напускат вече страната поради това, че са подложени на непрекъснати административни промени, бих казал тормоз от страна на управляващите. Ако направите една равносметка за предлаганите промени в сферата на здравеопазването, ще видите, че практически, това имаше една конференция, на която се изнесоха данни, колко често се предлагат промени в законодателството, здравното законодателство, изключително често на всяка година имаме някакви промени и в 80-90% от случаите са насочени към лекарите. Тоест, цялата тая тежест на нови идеи, понякога на хора, които изобщо не са се занимавали с медицина, пада на гърба на лекарите. Виждайки това, завършващите медицина студенти предпочитат да отидат да работят в държава, която е уредена с правила, които са от десетки години. Ще дам един елементарен пример от конюнктурата от вчера. Изведнъж някой в България, който не знае, но защо, решава, че България ще бъде единствената държава, която ще въведе само електронни рецепти и го налага с наредба. От днес е така. Оказва се, че това трябва да отбележа, че в Европейския съюз само Литва е така. Никой друг няма само електронна рецепта. С мотива, че трябва да набираме информация. Всъщност, днес се оказа, че основният мотив не е това. Основният мотив е да се пренебрегне експертизата на лекаря и да се замени с търговският интерес на някой друг. Това е една малка бръмка от всички неща, с които българските лекари се сблъскват. И когато става въпрос за 50-годишни лекари, 60-годишни лекари, явно те няма да напуснат. Те ще продължат, свивайки гръб, невеждайки глава, да работи, защото са уморени от живота. Но когато става за млад, амбициозен човек с мечти да постигне нещо в своята професия, най-лесният път е да напусне страната, да отиде на място, където ценят труда му, където го натоварват много, но му дават също много. Това е причината да напускат нашата страна. Въпреки, че аз смея да твърдя, че България е едно от най-спокойните места за живеене в момента, ако се огледаме какво се случва по света. Професор Чорбанов, много чести смени в законите, много чести промени за лекарите, много хубаво акцентира доктор Маджаров. Вие също бяхте на дискусията на Българската болнична асоциация и като имунолог, и като представител, участник в здравната комисия в парламента. Кажете, решения има ли? Какви са решенията за тези проблеми, които изтъкна доктор Маджаров? Решенията няма да са прости и ще изискват много усилия, много пластово усилие. Точно защото медицината е философия. Ще се върна към Хипократ, с който започнахте. Защо медицината е философия? Медицината се обяснява с биология. Биологията с химия, химията с физика, физиката с математика, математиката с философия. Това е връзката. Действително, медицината е философия. Идеята, че има разковниче параграф в закона, който ще помене всичко, просто не е вярна. Именно за това темите, които засегнаха и другите ни събеседници, аз бих разделил обаче на две. От една страна е липсата, загубата на експертност по отношение на обществената експертност, отношението към експертността на лекарите е резултат от профанизиране на голяма част от населението, която чете, самообразова се и разчита на това, че бидейки особено добре образовани, познаващи чужди езици, смятат, че това е достатъчно, за да успеят да се самолекуват, така да го кажем. Именно те подлагат експертността на съмнение. Точно тази група хора, профанизираните. Но не смятам, че това е групата хора, която проявява агресия. Точно обратното. Агресията, която е най-вече в спешното отделение и в бързата помощ, екипите, които отиват на места, най-вече там се проявява тази голяма агресия, на която сме свидетели всеки ден. Тази агресия обикновено се проявява от маргинализирани социални групи, които чувстват себе си отритнати от обществото и малкото единствено неща, които обществото му е длъжно е да му окаже спешна медицинска помощ.
Доколко това може да се спре законово, безплатна, не задължително, не е повечето, задължително трябва да е безплатна, защото тя, затова когато отиде екип на място, офено се оказва, че отива за едно нещо и още 10 човека идват да се консултират, да питат какво се случва с тях, децата си водят и така, за да използват този момент. Така че моментът е много по-дълбок. Действително, здравната комисия заседава прекалено често върху промени на парче. И тук сте напълно прав, че промените са буквално на 2-3 седмици има промяна в здравния закон. Ето сега отново трябва да го променим, защото остана една, ще кажа, голяма глупост от факта, че COVID все още е в списъка с особено опасните инфекции. В момента резитата затварят класове и училища, защото има един позитивен случай. Това трябва да се махне. Но заради важните неща, които се гласуват като военни въпроси и прочие, казвам го в кавички, разбира се, това нещо не може да стигне до зала. Именно за това Здравната комисия трябва много сериозно да стигне до консенсус, не политически, а експертен консенсус, кой е пътя и начина да се вземат такива законодателни мерки, че това да се спре. То и в момента е криминализирано. И в момента каквото и да е давление, агресия по отношение на длъжностно лице си е криминализирано. Друг е въпросът, че не това е възпиращия фактор за момента и трябва да се помисли дали увеличаване на наказанията, дали в вкарването на специфични текстове. Казвате криминализирано, а някой получил ли е наказание? Действително? Ето това е всъщност въпроса. Значи много от законите, които променяме по... И то променени под натиска на обществото, включително и наказанията, които промените в наказателния кодекс, които бяха наскоро, всъщност проблема не е това, че наказанието преди това е било малко, а просто не се е спазвало, просто не се е било упражнявано като наказание и това е нещо, в което трябва да се помисли. А това е изцяло в прерогативите на изпълнителната власт.